подписката с искане доктор Делчо Каравасилев да бъде обявен за почетен гражданин на Хасково се събира в кафене на булевард Георги Сава Раковски. Тя стартира преди два дни, но вече десетки благодарни пациенти и техни роднини са се разписали. Измежду тях е Виолета, благодарна, че докторът помогнал на сина й. Заведахме детето в болницата и оттам се запознаме. Той много години мина. Той не е от сега. Спасила живота на дете? Да, да. Как го спаси, какво стана? Ме така, беше спукнал главата. Освен подписка от страна на гражданите, са необходими 50 подписа от медицинското съсловие. След като всички бъдат събрани, инициативен комитет ще внесе в Общинския съвет предложението доктор Каравасилев да стане почетен гражданин на Хасково. Добър лекар ли е? Добър е, да. Спасява много животи. Доктор Делчо Каравасилев е роден на 22 януари 1945 година в село Славяново. Работил като лекар в бърза помощ, ординатор на хирургично отделение в Хасково, а от 2012 е ординатор на отделението по неврохирургия в Хасковската болница. От 50 години работи в лечебното заведение, като от 1978 поел неврохирургичната спешност в региона, като оперирал във всички градове. През октомври той получи и наградата лекар на годината от районната лекарска колегия.